Регионалната инспекция по опазване на околната среда и водите в Бургас ще извърши повторна проверка на увредените дюни на къмпинг Смокиня край Созопол. Очаква се днес да бъдат определени точните координати на засегнатия имот, като на огледа е поканен и концесионерът на плажа. Сигналът беше подаден в събота, след като музикантът Васил Гюров пусна снимки във Facebook профила си, на които се вижда, че тежка техника е заравнявала пясъчните дюни. От регионалната инспекция са реагирали незабавно на сигнала и са отишли на място, за да направят предварителен оглед. До момента извършителят обаче не е установен. Ясно е само, че увредените терени са част от защитена местност, тъй като са естествен ареал на защитена пясъчна лилия. Когато са част от концесионна територия, върху тях не може да се строи и да има заведения, дори не могат да се поставят и каравани. Затова днес ще бъде направена нова проверка с геодезисти и представители на местната екоинспекция в Бургас. Наказанието за унищожени дюни по закона за защитените територии е от 1000 до 10 000 лева. След сигнал от Министерството на туризма съобщиха, че също започват незабавна проверка.